Колко често ви се случва да се събудите сутрин от сън и изобщо да не се чувствате отпочинали? Изобщо да не започнете деня си с усмивка? Имало ли е случаи да лягате сравнително рано, да спите едни 10-11, та дори 12 часа, да се събудите и пак да се чувствате направо като пребити? Как мислите, ако един човек се наспива много добре и става и започва деня си с усмивка, дали този човек ще бъде по-здрав, по-щастлив, по-успешен и по-проспериращ в своя живот? Здравейте и добре дошли в това поредно видео. Днес аз, Иво Игнатов, ще споделя с вас 8 основни трика, които аз използвам не само за да се наспивам много добре, но и за да програмирам своето съзнание и подсъзнание така, че сънищата ми през нощта, докато спя, да са предимно положителни, зареждащи ме и карайки ме да се събуждам всяка сутрин с усмивка. Аз съм абсолютно убеден, че вие знаете част от тези начини, от тези трикове, даже по-вероятно е да знаете повечето от тях, но някои от тях са изключително ценни. И не само заради това, че ти ви помогнат да спите по-добре и да се събуждате по-отпочинали, а за това, че тези начини се използват като автосугестия, като препрограмиране. И с тези начини вие може да препрограмирате ума си и съзнанието си така, че да постигнете, ако не всичко, то поне повечето неща, които искате в живота си. И нека да се разберем за едно важно нещо от това видео, и то е, че не е важно какво знаем, а е важно какво правим. Начин номер едно. Правете секс вечер преди лягане. Не само, че секса е супер готин и че те му се насладите изцяло, но той също е супер полезен, защото хармонизира тялото ви. Той балансира енергията във вашето тяло и не на последно място, той ви уморява. Така че след като правите секс и легнете да спите, много добре знаете, че сутринта ставате с усмивка. Трик номер 2. Четете биографии на успешни хора преди лягане. Това е изключително интересна техника и аз се открих неотдавна, беше споделен от един мой ментор, 10-15-20 странички да прочетете от биографията, от живота на някой човек е изключително готино преди лягане, защото така програмирате ума си към успех, към щастие, към благоденствие. И това, което се случва в последствие, е, че вие и сънувате подобни сънища, което води до още по-силно препрограмиране на вашето съзнание и на вашето подсъзнание в тази посока. Дали ще имате полза от такова нещо? Трик и начин номер 3. Медитирайте преди лягане. Аз, Иво Игнатов, към този етап от моя живот все още не използвам медитацията, но имам познати, които ми споделят, че е грандиозно. Медитацията зависи как я разбирате, защото всеки говори различни неща. Информацията е прекалено много и много често ние чуваме информация, която е по-скоро клони към лъжата, отколкото към истината. Доколкото аз разбирам, медитацията е начин да се изпразниш от мислите си. Т.е. да не мислиш за нищо, за да може твоето съзнание да си почине. И в такива моменти много хора генерират брилянтни идеи. Не само за живота си, не само за бизнеса, здравето си или за взаимоотношенията си. За много неща. Така че медитацията е един прекрасен начин да се освободите от буклука, който се натрупа във вашето съзнание, от всички тези мисли, да ги изчистите, за да може когато легнете да заспите спокойно и когато станете сутринта да сте бодри, отпочинали и щастливи. Начин номер 4. Визуализации. Ако не знаете какво е визуализации, напишете в интернет Иво Игнато визуализации и ще намерите една страничка, където е подробно обяснено. Визуализациите, накратко, са нещо като изключително силен и могъщ инструмент, с който вие може да програмирате вашето съзнание в посоката, в която вие пожелаете. Тоест, ако вие успеете да програмирате вашето съзнание по начина, по който искате, е абсолютно сигурно,
че ако предприемете действия след това, вие ще постигате всичките си цели. Визуализацията се използва от едни от най-успешните хора на Земята в днешно време. От суперизвестни артисти, певци, футболисти, всякакви спортисти я използват. И аз мисля, че в днешно време, ако не всеки, то почти всеки професионален спортист има треньор, който го учи да визуализира. Да визуализира това, което прави в спорта, да визуализира своите победи. Та едно от най-хубавите неща, които може да направите, когато си легнете, точно преди да заспите, е да направите вашите визуализации за това нещо, което искате във вашия живот. По-подробна информация за тях ще намерите, както споделих, на уебсайт ivoignatov.com. Трик номер 5. Не толкова полезен, но доста приятен. И това е да гледате един или два епизода от вашият най-любим комедиен сериал. Предполагам, че повечето от вас имате някой любим комедиен сериал, който е, да речем, от 20 минути епизодчето. Гледайте вечер преди лягане 20 или 40 минутки, едно или две епизодчета, защото комедията, смеха, ще ви отпусне. И така, когато вие легнете да заспите, вашия сън ще бъде много по-качествен, щастлив и пълноценен. Трик номер 6. Трик номер 6 е: използвайте хранителни добавки или витамини преди лягане. И предполагам, сте гледали тези рекламки по телевизията, където казват за магнезий и за витамин Б. Наистина магнезия и витамин Б са много добри преди лягане. Използвайте ги и ще се убедите сами. Друго нещо, което мога да ви препоръчам от личен опит, на времето си взех една хранителна добавка, която беше сентенция от корен от валериан. Т.е. капсулка вътре пълна с някакво прахообразно вещество, което най-вероятно е било корен от валериан. Наистина това нещо, като го пиете половин час преди лягане, много приятно, много меко, много нежно ви отпуска и съня наистина след това е доста добър. Поне при мен така се получаваше. Тествайте, ако намерите някакви такива хранителни добавки с корен от валериан. Начин за лесно заспиване и приятно отпочиване през нощта номер 7. Играйте за малко време, 20-30 минути, някои от вашите най-любими игри, ако сте геймър и ако обичате да играете. Тук обаче е важно да подчертаем, че самата игра не трябва да е агресивна. Не трябва да е с много кървища, стрелби и с много динамик. Това трябва да е този тип игри, които ги играете по-бавно, без бързане, без напрежение и без усилие. Нещо, което го играете хармонично, което ви отпуска и което ви забавлява. И трик и начин номер 8. Най-продуктивният и най-любимия на Иво Игнатов. EFT. Emotional Freedom Technique. Или казано на български TES. Техника за емоционална свобода. TES не е просто техника и начин за заспиване и за добро отпочиване. Тех е грандиозна, великолепна техника, която аз обожавам и практикувам редовно. TES е техниката, която ми позволи да премахна много голяма част, ако не и почти всички ограничаващи вярвания от мене, и след това с лекота, със сравнителна лекота, да създам и да постигна това, което искам в моя живот. В началото на това видео аз ви казах, че ще споделя с вас не само начини, с които да може да заспивате по-бързо и да отпочивате по-добре, но ще споделя с вас хакове и техники, с които може да преобразите живота си. И аз поставих тези три неща в съдържанието на това видео. Кои бяха те? Първото беше медитациите. Второто бяха визуализациите. А най-могъщото от всички, номер 3, това е TES. Техника за емоционална свобода. И не случайно оставих нея накрая, като черешката на тортата. В това видео няма да ви обяснявам какво представлява TES и как се използва,
защото видеото е на друга тематика. Но под това видео в описанието ще остава интернет линк, на който ако кликнете, ще отидете на уеб страничка, където може да се запознаете много отблизко с тази грандиозна, с тази великолепна техника, наречена ТЕС. Това бяха 8-те начина, които аз исках да споделя с вас. 8-те трика, 8-те хака за по-лесно заспиване, за по-пълноценно наспиване и за това да можем сутрин да се събудим от сън, радостни, щастливи, хармонизирани и готови за новият прекрасен ден от нашия живот. Ако вие знаете за някоя друга техника, която да е много добра по темата, моля, споделете отдолу в коментарите. А сега, аз Иво Игнатов ви пожелавам една прекрасна, чудесна и запомняща се вечер, лека нощ и сладки сънища. До скоро!